Ще прекараме един пълен ден на най-големия язовир в България, язовир Искър. На Мариана съм ми приготвила една специална изненада, за която тя все още не знае. Малка подсказка е, че включва водата и нещо, на което обичаш да ходиш, но няма да споменавам повече. Ако не знаете кои сме, ние сами преобразувахме обикновен товарен бус в този кемпер зад нас и в момента обикаляме където ни дойде. След обиколката ни из Европа нямахме търпение отново да стегнем багажа и да почнем да обикаляме с бусчето, затова натоварихме всичко на буса тази сутрин и се запътихме към язовира. По пътя осъзнахме, че сме забрали да си напълним чистата вода, което ни доведе право в Сапарева баня и до най-близката чешма, която успяхме да намерим. Мъчихме Маркуча, след това пробвахме и с тубата. С тази чешма просто не се разбирахме. Тъкмо успяхме да нагодим Маркуча и изпръскваше вода навсякъде. Станахме жива вода за нула време. Добре, че през това време никой не даде на чешмата да види какво се случва, защото шаха да се хванат за главата. В крайна сметка успяхме да го напипаме и започнахме да пълним резервоара. След дълги, тежки и мъчителни минути, резервоара вече беше пълен догоре, а ние бяхме готови да продължим с приключението. И така, ето ни тук. Паркирали сме пред язовира. Това ни е временното паркомясто, където ще си изготвим нещо да хапнем и след това ще запътиме към изненадата. Как ти се струва за сега язовира? Страхотно е, нямам търпение да видя какво си ми подготвил, а сега е време да сготвим, защото нямаме време. Ще направя наденички. Сега ще ви покажа какви са яки. Изглеждат уникални. Буквално имат беконче и кашкавал. Няма по-добра комбинация. Ще ги направим на новият ни грил тиган, само че има хартия отдолу и най-ново да се запали. Една секунда ми дайте. Докато Марианка се справяше с наденичките с салатата, аз като всеки мъж трябваше да проверя какво има около нас. Знаете, дали района е безопасен, има ли други като нас? Установих, че до вечера може и да си намерим място от тук надолу. Аз гледах други места от другата страна на язовира, но може би най-добрият вариант е да питаме някой, който е тук от доста дълго време и познава района. А не се знае, може и ние да го попознаем след малко. Ето ни тук. Ти досещаш ли си какво може да е изненадата? Дано не е джет, защото ме е много страх. От какво друго те е страх, освен от джет? Ами от дълбокото, във водата. Дано имам предпазна жилетка. Ние горе ще покрием две от тия три точки, така че... Добре, да какво е лодка ли? Изненадата е, че ще си вземем лодка, която аз ще карам и ще се опитаме да намерим най-безлюдното място около язовира, за да си направим пикник. Деле! Моля те, не карай бързо. Страх ли те е? И аз за сега не съм карал лодка, затова ще ви вземем с нас и да се справим. Добре, лодката ни е готова. Искам жилетка. Май страх, човек. Ма бавно карам. Чакай, че тук има вълни, сега като излеза няма да има толкова. Човекът ни направи инструктажа, буквално каза, давайте, вие ще си усетите. Като навиете надясно, лодката завива наляво. Като навиете наляво, лодката завива надясно, ще усетите като тръгне. Това беше. Първите няколко минути за Мариана бяха ужас. Постоянно ми повтаряше намали, а буквално просто заради вълните се усеща, че се движиме хипербързо. Но след това страстите се поуспокоиха, а ние намерихме нашето плащче, на което мислехме, че можем да слезем. Какво има там, Елен? Ето го. Да, обаче видяхме див елен, който просто си обикаляше през гората. И така, безлюдният плаж е зад нас, но вместо да слизаме до него, просто ще си обядваме тук. Какви са твоите впечатления до сега от лодката? Ох, много е яко. Просто аз винаги в началото супер много ме е страх, докато не се отпусна, разбира се, аз така бях с неговия мотор песничка. Не, какво е това, не знам. Все още ме е малко страх, но наистина адреналина е на макс и е много яка изненада. Определено ме изненада. Хора, всеки път изненадам с неща, които не харесва до такава степен, че да ги направи сама, но аз си ги показвам и вижда, че всъщност е нещо мега готино. В смисъл, караме лодка на най-големия язовир в България. Сега ще обядваме тук. Романтично е. Благодаря!
Сега на връщане мисля да тествам нервите на Марианка, да видя как ще издържи с скоростта. Но преди това да ви кажем как се здобихме с тази лодка. Направихме го благодарение на нашите партньори Макарон БГ. Поне веднъж на седмица всеки се пита въпроса какво да правя уикенда. Макарон БГ предлагат безброй възможности за готини преживявания. Дали ще е нещо екстремно, като това да си наемете лодка, да си наемете джетпак, да си наемете джет или нещо по-спокойно, като вечер в ресторант, рисуване или спа. Всяко едно преживяване, за което може да се сетите, най-вероятно вече го имат на сайта. Линк към него ще намерите долу в описанието. С код LAMA10 ще получите 10% отстъпка за всяко едно изживяване. Стига сте задавали въпроса какво ще правим уикенда, да си изберете готино преживяване, като това, на което сме в момента, от сайта на Макарон БГ. Сега е време да тестваме на Марианка нервите и да видим колко бързо може да върви тази лодка. Слагам жилетката, слагам я. Я да видим дали помня как се караш. Напред за да видим на скорост. Така. И така, приключението с лодката ни приключи. Човека дори се опита да накара Марианка да се качи на джета за 5 минути, но тя категорично отказа. С Тристезора слезна от лодката, но съм сигурен, че това преживяване ще й остане до живот. Отново благодарим на нашите партньори Макарон за възможността. А сега продължаваме да си намерим местенце, къде ще нощуваме на брега на язовира. Беше пълно с каравани, палатки и хора, които просто дошли да си почиват. След една бърза обиколка най-после намерихме перфектното място. Докато аз се бях захванал с масата и столовете, Марианка направи уникална следобедна закуска. Да ви се похваля, тези коктейли ги направи с материали, които ми подари за годишнията специално за тази цел. След като вече бяхме разпънали тъкамите, бяхме хапнали, беше време малко да поспортуваме. Последно време с Марианка сме си купили една много готина игра, на която всеки път се опитваме да направим 20 точки. Една точка е когато един я подаде на другия, а 20 пъти да си подадем в началото просто ни изглеждаше невъзможно. Но не се отказваме и продължаваме да опитваме. В един момент стигнахме 10 и бяхме толкова кефени, че спряхме да снимаме, а малко след това направихме и 20. На следващото пътуване ще се опитаме да го заснемем. Взехме си малко заслужена почивка след това и Марианка веднага се спретна да ни изготви вкусна вечеря. Буквално това ми е мечтаната събота. Говорим си да дойдем на язовир Искър от супер много време и най-после решихме да дойдем да видим какво е и мисля, че много скоро ще се върнем отново. Даже възнамерявам да си купя и такава лодка и да стана някой рибар, ама това е след пенсия. На мен обаче друго ми е интересно. Хареса ли ти днес изненадата? Да, определено ми хареса изненадата. Не си падам много по екстремните спортове, обичам повече лежерното, но определено ми се вдигна адреналина. Много яко беше. Особено яко беше, че видяхме Елен. Хора, аз виках като малко дете, че съм видяла Елен. Представете ли си? Ето имаме си гостенин даже. Здрасти! Няма нищо. Гладен ли си, а? Но да, определено хора си заслужава и ви препоръчваме с две ръце. Ако не сте идвали на язовира, просто елате. Наистина страшно много ще ви хареса. Добре, мисля, че взехме правилно решение да не слизаме на плажа, а да обядваме фотката. Да, мисля, че решението беше супер, защото е нещо различно и наистина се получи доста така романтичен обяд, бих го нарекла, и беше много приятно. А как се чувстваше вълните, като ни люшиха, докато хапвахме? Ами да ви кажа, беше готино, ама на моменти си пищях. Така да го кажем. Пищях си. Освен всичките приключения, които има на язовира, около него също имат супер интересни работи. За утре също сме планирали нещо доста интересно, за което си заслужава да излезете от големия град и да дойдете до язовира, така че останете до края на видеото, за да разберете. Насладихме се на уникалната вечеря от Марианка и с удоволствие погледахме залеза. Казвам ви, нищо не се равнява на това да излезеш навън и да гледаш залеза в природата. Днешните приключения достатъчно ни умориха, че да си легнем и да починем за утре. Може и да се вижда още светло отвън, но повярвайте ми, беше вече време за лягане. Добро утро! Събудихме се без аларма от прекрасните звуци на вълните. Излезнах да проверя какво става отвън, за да съм сигурен, че всичко е под контрол. А Марианка отново се развихри в кухнята и ни приготви брутален брънч. Кажи на хората какво си ни приготвила. Малко здравословно. На мен си направих една филийка с зеленчуков пастет, с пилешки гърди, опушени, за хората шунка. А на тебе ти направих с крема сирене сандвичи, пак с шунка, чери доматки от градината на баща му и круши, разбира се, и малко от оризчето да си хапнеш, защото знам, че няма да те засити. За мен има йогурт. Накратко, кисело мляко. Мисля, че знаеш какво му липсва? Нещо, което Любо обожава, е шарена сол. Ей, там е в шкафа.
Кажи. Да. Сега е завършено. 10. След вчерашните приключения по водата, днес сме приготвили нещо по сушата. Ще се разходим около един вец и по една много готина пътека. Но първо, да уважим Марянка с този брутален обяд и ще се видим се малко. Насладихме се на брънчи от Марянка и след това взех да прибирам нещата. Осъзнах всъщност колко много бокуци има около нас от хора, които са ги оставили преди нас. Сърце не ми даде да ги оставя там, защото знам колко е гадно, като дойдеш в природата и видиш място, на което е пълно с бокуци. Директно след това отпътувахме към следващата дестинация. А сега вече се намираме малко след село Долни Пасарел. Тук ще ви покажем едно много готино мостче, което си струва да се разходиш по него. Развълнувана си? Да. Страх ли те от мостове? Ще видим. Бихме се малко, минахме по много як мост, наистина беше доста вълнуващо, защото мен ме е страх от всичко, все пак съм заек. Обаче тук природата е страхотна. Буквално ми напомня на моментите, когато ходех с моите родители на такива къмпинги, си правихме барбекюта, просто много е яко. Буквално е много яко и те връща назад във времето, като се носи отново дете. Съветвам ви, ако ходите към язовира Искър, да се отбиете. Освен, че има уникално мостче и красиви пътечки около реката, те всъщност водят към лобното място на Димитър Списаревски, летец от времето на Втората световна война, който успява да отблъсне 16 британски изтребителя, като се врязва в тяхната водеща машина. След тази геройска постъпка, самолетът му пада над село Долни Пасарел, а тялото му е открито на това място сред отломките. Виждате какви красоти се крият на по-малко от част от големия град и сме изключително благодарни, че можем да ги споделим с вас и да ви насърчим да прекарате свободното си време в природата. В този ред на мисли, ако сте стигнали до тук, ще сме изключително благодарни, ако харесате това видео и се абонирате за канала за още подобни видеа. Това беше всичко от нас за сега. Довиждане и до скоро!